И здравейте, хора! Това е първи епизод на Мишус Вокс. Така, първият епизод ще бъде за човекът, който постоянно ме затиска докато спи. На име Хипста и Геймай. Ето го! Вижте го, това е Хипста и Геймай. А това е Мишо, както виждате. А ето го и Тито. Или Курчо. Здравейте, хора, аз съм малко висок, затова не се побирам, гледайте. И да така представихме се, аз съм Мишо, както вече знаете. Първи епизод на моите влогове. Какво ще правим? Първи епизод на моите влогове ще говорим какво ще има в моя канал. В моя канал ще наблюдавате влогове, когато Христо е в Търново и малко гейминг на игри като Гледай Патето 3 и на Разхождай се по Легото 8. Това са много трудни игри, но с вас ще успеем да ги превъртим. Така, само да си видя окото на камерата. Ето, вижте и вижте. И така, вече мисля да спирам клипа, защото 1 минута и 3 секунди, което е страшно много. Но, айде, още малко. И така, нека да викнем Тито. Ого, горе, аз съм Тито. Искам да ви се представя, аз съм Тито Курчето. Цели 50 см съм дълъг. Ей ми двете очи. Ето, виж моята шапка. И аз обичам Мишо. Сега ще го прегърна. Така. Ще го забия, а сега това е новата ни съвместна песен Мишо и Тито. Заедно се прегърнем. С Тито заедно да се прегърнем. Да се прегърнем заедно с Тито. Аз съм Тито червият и правя рап като Мишо белия. Аз съм Мишо. Прегръщам се с Тито. Айде, до следващия клип. Дайте лайк, subscribe, sub. Ей, така. Ще има giveaway на дъвки. Ако искате, се запишете отдолу линковете в описанието на моите спонсори от Дъвка.bg. И до следващия път. Чао.